An AP Shaco Pentakill. I'm an AP Shaco Pentakill. Здравейте хора, аз съм Нокито и днес ще играем малко Арам с един от моите любими герои, а именно Кейл. Според мен това е... Много хора казват, че е нуб чемпион, но според мен не е така. И сега ще видите аз как го играя. Той ми се падна. По-скоро падна ми се Насос, обаче аз го размених за Кейл заради скина ми. Но се оказа, че и Насос имал як скин. Срещу нас са едни от най-неприятните герои за Арам определено. Като това са Трандамер, Фидъл и... Защо съм сокна така? И... Кой беше Мастари? Така че може да оспорва на битка това. Изглежда, че Насос е доста агресивен. Сега искам да ви кажа нещо за хората, които ме гледат. Те най-невероятно са малко. Взехме фърст бут, чудесно. Че ще наблегна малко повече в този канал да качвам. И затова очаквайте повече клипове на League of Legends, но може да снимам и на други неща. От сорта на някои смешни неща. Току-що си взехме килче. Така че надявам се бързо да посъбера гледания. Тук ме удари. Добре. Вече сме 5-то ниво, докато те са трети. Трябва да нахарим порото. Сега. Този лушен не ме кети. Ау. Яш! Мастър! Стига де, тък му реших, че не ще оживея. Щех да се изкефа. Значи мисля първо да направим някой това. Малко плошенки. Добре, да с много плошенки. Кел го дига на АП. Някои хора казват, че е на АД, но според мен те да си гледат работата. Кел на АД е най-голямата глупост в света, според мен. Насос иска хелче, обаче Амумо не му дава. Сега трябва да победим, защото First Time of the Day не съм си взел. Почти съм дигнал 30 ниво, мисля, скоро ще почвам ранкет, тогава ще има адски много клипове. Какво правиш, Кел? Движи се! Това ми трябваше да правя. Този луш е много агресивен. Резултатът ми е до 1. Имаме си пък ние Ани, забравих да спомена, което също е чудовище на Арам. Доста такива хора съм гледал, които качват клипове на League of Legends и играят добре. И аз се стрема също така да ви забавлявам, за да мога да забавлявам себе си и да забавлявам и вас, хора. Сега Вито скача с ултимейт тук на Сона. Също влизам и аз в битката. Нека видим какво ще стане, ще измъкна ли кил. Вау, също взех хил между другото. Насос взима по невероятен начин този лушън и ейсваме, което е много добре за нас. Трябва да нахраним порото. Това е целта ни. Също така се лигава прекалено. Мога да си взема вече и това.
Аре бе, трънда. Аре бе, братчет. What the fuck? Защо? Ама как сега? Аз не виждах си ползвам ултимейта. Така. Значи, за Кел, който играе с Кел, е много важно да има атак спид. Затова апгрейднах първо ето. Защото като има атак спид Кел, с ето е невероятно голямо чудовище. Който иска може да си я купи. Много хубава. Много е удобна по-скоро. Много е хубава, боже мой. И е ефтина също така, 450. Ето сега тук взимаме един кил, сега ще можем да вземем и Вито. Ай, трябва да си пусна ултимейта. И правим дабл кил. Това е невероятно. Пускаме всеки опошенките, отиваме да бутаме кулата. Изглежда, че може да победим в тази игра. Бутнахме кула, хилвам моите съотборници и Мастери беше убит буквално с ултимейта си. Аз продължавам да се пълна с живот, сега мисля да дам малко и на Насус. Много мала за Фидъл, любимия ми герой. Също имам скини на него. Айде. Поживях. Мале. Аре да пазара си гепи кил даже. Оп. Това е, човече. Това е проплей. Браво. Трябва да им пишем гъджа. Направо със се в лицето му скочих. Ето още един дабл кил в тази игра. Обаче мисля, че това ще бъде шатдаун. Точно така. Сега може ли този да бъде убит? Дяволите! Извиках катожен. Сега ще вземем на кил бутушки за атак спид. Добре, айде ще вземем малко атак демидж. Само да не се сърди Риот, че му пренебрегвам изкарваните правила. Иначе ще ви взема зони от вече според мен, това ще да е прекалено голяма глупост. Ще мисля, че сме много добре. Мум сега скача с ултимейт. Фидъл там е останало много малко кръв, мисля да го убия. Фидъл, къде си, брате? Това не ми хареса. Много зле. Много зле го изиграх това. Стига, защото сега ще да умирам, много съм глупав. Вито тук може да убия, Ани обаче не успя. Ето сега обаче Ани ще си ходи или пък не, или пък не. Обърквам се. Като си някак си ми е по-трудно да игра, обаче... Не се ме питат защо се говори само. И аз хода им кажа, мале Лушен с Ронсблейд ли? Къде си ти се показва? Не тръгна да ме искам вида Лушен. Боже, Лушен с Ронсблейд, това е луд. Така, сега тук ще бъде... Меле. Аре, бейби, да си ходиш. Фидъл! Слайс! Отивам да взем хилчета, не ме интересува какво ще кажа. Ани? Сори, бро. Обаче Насус има 6 так. Браво, Насус, ти си убиец. Много от Насус 6 таки просто... Фидъл някога в храста има.
стига. Една с Ability Power. Ти от ли си, брат? Всъщност да. Аз се бъркам наистина много. О, не, той ме уби. Давай насос. Я. Я. Ма той е оборот. Така. Мисля да поснимам малко повече днес, защото ми е свободен ден абсолютно и сега ще си вземат няколко килчета. Добре, може би само един, но ще взема нещо. Аре, Тимбър, стань, брато. Да бъде по кулата. И або му е истина. Обаче и той ще бъде истината. Ето, че бутаме и втора кула вече. Сега може би ще бутнем инхибитора, ще да кажа. Инхибитора. Нали си пуснах ултимейт? Какво искаш да ми кажеш, че си пуснах ултимейта на мечката на... О, боже. И мастер прави трипъла. Прави квадрата. Дали ще успее да направи пента, обаче май не. Му би трябвало да на пентата, обаче мастера много трудно ще го убие. И трябва да го убие 10 или 20 секунди, мисля. Обаче му няма смъзе. Ето ме и мен! Вижте колко е просто убийствен кил се пак стои. Гледайте. Това Фидо сигурно се моли вече не съм жив. Ето го вече Фидо си ходи. Оха, Вито ми си играе обаче. Един момент. Отново. Успех да си взема кил. Чудесно. Така, вече сме към края на играта. Остава адски малко време, а за 14 минути кой да повярва, че можем да свършим една игра. Така вече друго се стоите минута. Да. Шатдаун. Вземем си повече Ability Power. Сега мастър ще вземе трипъл. Или пък не. Да, няма да вземе трипъл мастъра. И резултата на мастърът е 10-6, аз съм 11-6, така че можем да се похвалим, че сме по-добре от мастъри. Чудесно. Into the flames, стига съм говорила. Спарта! Добре, тук сега, ако нас опиташ, ще си вземе чист трипъл кил, обаче не. Аз трябва да взема трипъл кил. Аре, бърта. О, боже. О, добре. Мой? И ти си мой? И какво като ме дабъл килнете? И сега я ще си взема трипъл и не можах да си взема квадра. Seriously, момент. Оха, мача е лайфи. Да, ама няма тя танкна. Добре, ти ще танкаш. Бягай. Ти какво искаш да решим?
dodge this. Сега. Въпросът е, че Амумо. Браво, мой сънче, браво. Браво на детето. О! Бягай! Оф! Той има улеп! Обаче тук сега ще бъде стопабъл. Имам чувството, че ще бъде стопабъл. Айде, давай. Давай, Кео. Малко. Аре, Аре, Пидо. Аре. Къде си, бе? Не! Видявалите? Още малко атак демидж. Да, определено Кейл е хибрид. Току-що го забелязах. Толкова време играе с нея, сега забелязах, че е хибрид. Чао, Насос. О! Той е нас си много от това. Айде помогни на слабата, бе. Браво. Сега. Браво. Браво на децата. Мастери. Ще бъде шатдауна? Може ли да бъде шатдауна? Давай, Роналдо. Ама че ще ти Роналдо. Бегай. И пак бехме шатдаунати. Ами по-скоро убити. Интересно е, че ние току-що ще да кажа, ние сме бутнали инхибитора, те не са ни бутнали дори първата кула. Не, върни се, Кел! О, боже, може да си вземе итем. Аре, бе, слънче! Сериозно ли? По-къса. Вижте, всеки път бия по повече. И стигнах макса. Тук бех направо разкъсан, неубит. Атак спид и Magic Reset, това ми трябва определено. Атак спид да ми е 1,51. Тук толкова време не можем да го убием. Като само на тези три малинки колички и нексушчета. Да, току-що забеля... добре. Аз щях да кажа, че не съм си взел бутушки, но явно съм си взел. Това па я смотай, бе. И сега е време за малко къса.
Да видим какво прави. А то може само на другите да се пуска, добре. Малко лайфстил сега. Хайде да коляш да бута на тези кули. О, не ми сега да ги танквам, така че... Не. Мале, какъв демидж! Уф! Уф, 831! С бейсик. И той беше фиднат като коза, дами и господа. И фидъл сега с невероятно тъп ултимейт. Обаче тук ще бъде ейс. Чудесно. Този ейс беше невероятен, дами и господа. Сега вижте си танка кула. Още по-лошо е, че успява. Но аз идвам. Мале, този фидъл, ако го хвана. Double kill. Има морал, между другото. Хайде, хайде, време е вече да падат тези коли. Няма кой вече ги кери. Хайде, давай. Охо. Хайде, елате, помогнете ми да ги ейснем. Давай. Дай типо. Не, мале. Още един итем за фул билд. Кой да е той? Взема тринки фор. Ох. Просто не знам. На Nexus! Сега като ми се заради ултимейта, отивам и бутам Nexus с него. Защото нямаме просто тук шанс, трябва нещо да се направи. 22 асиста, 23 кила. Едва ли някой държи този рекорд с мен? Да, определено с много кил за цялата игра. Ряни, помагай! Ще ми взимам хилчета, няма да ги дам определено. Приса, бе! Не! О, мале, колко съм точен! Yes! О! Това беше много точен ултимейт. Много просто невероятен ултимейт беше. Взимам това и вече ще си да нацеля треники, просто за него. Той не е 2300, не е чак толкова много. Освен ако до тогава не сме свършили, а гледам, че Янито... Добре! Добре, браво на Муми! Браво! Браво на Муми! Аре! Ейс! Ейс! Хайде, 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 хайде! Оставете ми нямайте! Няма кули, бе, братчети! Оф, мастера се буди. Дай буташ. Добре, сега съм аз наред.
Не го очаквах. Чак толкова зле да е. Хайде, Косорен. Продавайте се, питове. Сигурно някой сега си вика, омъге, ти не може да играш, как може да буцаш некста, не тях, омъге. Обаче, все пак играта за забава, не искам да съм най-добрия света в тази игра. Идвам сега и това беше край с вас, пичове. Умирайте. Това беше. Давай. Кой ще се събуди? Имаме 19 секунди до фидъл. Трябва по-бързо. Помня си, че беше 14-та минута, когато ви казах, че играта почти е свършила, обаче вижте колко време мина и тя все още не свършва. Ето го, това беше край вече, това вече е край. Не! Yes! Ами хора, беше една много яка игра, много екшън имаше. Надявам се и на вас да ви е харесала. Ако е така, можете да лайквате и до скоро!